което искам да ви представя е Триски, един изключително нов зимен продукт, който е подходящ за начинаещи, за всички скиори, сноубордисти, за хора, обичащи снега и практикуващи зимни спортове. Смея да твърдя, че е изключително лесен за управление, може да се практикува от начинаещи, не са необходими специални екипи и други предпазни средства. Като искам и да поканя всички желаещи да го тестват и да видят неговите качества, всяка събота и неделя на Витоша или тръгване от София, булевард Черни връх 67.